И здравейте хора, аз съм HeartBG и това е ревю на сървъра SkyArmy. В момента съм на RPVP и да, някои от вас може би се чудят защо не снимам толкова време. Отговора е голям лак и сега реших да снимаме един клип, само дет нещо спра, нещо, но да вече не ми лаги чак толкова много. Това не значи, че почвам пак да снимам. И че повечето от вас ги интересува дали ще снимам или не, ама все пак. И да, това е LARP. Така, сега отидем на спална и ще правим бързо ревю, защото не ми се тегли към тази студио да едитвам по-голям клип. Тъй че, така, това е сървър, това е спална. Не знам дали се чувам добре, може би не, ама във всеки случай си увеличете тон клоните там, който слушате на макс. Може да не се чува много добре. Ви се знаете. Check our StatTrack Swords. Да, значи като бийте някой с дъма меч и ви отчита колко кило имате, аз след малко ще ви покажа. Пиши Welcome to SkyArmy. Може да трейдвате, само като напишете трейти човека. Да, нямам пиша. Да, значи има няколко ранка, като най-високия донаторски ранг е Sky King, или аз поне така си мисля. Не съм гледал ранковете. Има... Тере. Може да чупи... Sky King може да чупи спаунери с силката кирка. Или не знам дали може с друга, ама мисля, че може само с кирка, аз съм го пробвал. И да, това е като цял спауна. Има Community Chest. По-бързо ще правя, защото тук има портали към различните ларпове май. Тук има за времето какво да е. Да, яко сървърчето. Тук има ти Skycrat, което като вътвате вземате ни ключове. И сега, да, това аз не знам колко пъти съм го правил. И ти така се качвам и тук седя фъка. Тялкото. Ти стигам акробатик скила. Само се качвам на тъскотия. Тук е колко може да спечелите. Mystery Cake, Mystery Name Tag, Mystery Sticks, Mystery Beacon, Mystery Diamond, 16 TNT, 2 Golden Apple, един Mystery Sword, който шапнеш 4, което е nice, и 16 Obsidian. Така, сега покажа ларповете. Има много ларпове. Warp Crates. След че тук аз съм ходил на Warp Crates. Може да греша. Може само това. Да, да, това е. Warp Custom Commands. Чакайте. Да. Никаква идея дали се чувам добре. Тъй. Warp Custom Commands. Тук има VOD, Website и Ranks. Чакай, пока е най-важната команда. Опа. Да, тук за ранковете. Може да спрете на пауза и да прочетете. Тук на всички... Може да водите всички линкове за вод, само дет само на първия и на третия дава неща. Няма водвам да ви покавам. Виж водните. Яки неща дава като цяло. Има и да един Skycrat ключ. Това не го знам какво е. Fuck. Добре. Тук да, тук за Faction. Вие ще влияете, че се видите, ако не знаете. Drop Party. Де трябва да чакате 7 секунди да се телепортните. Имате Ender перлите ги. Това не те често, не знам, защото тук сигурно има някой път евенти. Тук... Да, само гравите тук. Те Ender перлите могат да се мятат на всеки 15 секунди, пак от това Basics с плагина. Warp Enchant бива, няма да си купувате XP.
трябва да ходите до Warp Shop да си купувате и Enchant Bottles, ама... да, си енчантвате за 30 лева. Сървъра е на 1.7.2, забравих да кажа. И пак написах грешно и... Малко ми е бъгната мишката и като натисна... сега ни бъгна ни въобще. Това е Warp, това е на спална. Warp End, то е PvP. Не знам дали има да се строи, ама мисля, че няма. Мисля, че е само PvP. Не забравих да погледна колко е. Да, тук има някакви къщички и така нататък. Warp Mob Arena, Join Cave или Mystery Cave. Warp Nether ще го покажа, евентуално. Не знам. Не знам колко голям ще стане клипа за това ревю. Че мисля да побързам малко. Аз не погледнах кога почнах. Това е. Тук има Death Run, Jump, Sprint, който е отворен. Ладно. Тук няма нищо за сега, ама най-скоро време ще има. Faction Help го видяхте, Warp Foot е на спална. Warp Melee. На Warp Melee има една клетка и само са биете и директно като влезете, малко сте невидим, ма виждате другите, които са там. И директно като влезете има PvP. Само първите 3 секунди май няма. Като е малко тъпо, ама. Дето вика някой дед разглежда сървъра, му влезе и директно да умре. Аз имам 20 нещо бедрок. 27. 28. Това е Warp Nether. Мисля, че като се отдалечите малко има survive. Така. Може да строите и да копате за левели за такъв нещо. Potion Shop е на спална. Промо. Което не се сещам. Това бяха промоциите за ранковете. За донейшените. Не съм сигурен. Или не. Това е на спална, да знам. Аз не знам. Warp PvP го видяхте. Доста готин. Още в началото на клипа, ако не сте го видели. Ако искате пак да го видите, отидете в началото на клипа. Ще го видите. Warp Ranks. Нормален Warp Ranks би трябвало да бъде. Да. Аз оцелявах малко, направих си хом. Дет няма го показвам, защото е малко тъп. Има Warp SMS също. Так може да закупите. Има два начина за закупване. Ранковете се закупват с SMS или ако искате да закупите с PayPal, пишете на Фенат. Това е малко тъпо, защото на английски го има. Така. Е го вебсайта. Това е командите на различните ранкове. Това е Master, EOKT. Кит Master постоянно дават по евентите и че няма смисъл просто да... Не знам, поред мене. Постоянно дават такви скитове на евенти. После Immortal, който е много добър, според мене. Като за кит, стрелям двойки, спид двойки. И накрая най-силният ранг е само на каската и на гаш и на готушите имам Breaking 3, на другите имам Breaking 2. Фул, не знам дали точно фул се нарича, ама много як лък, много як меч. Така, може да чупите спаунер с тъч. 24 ля. Не, според мен не се струва, ама вие ако искате, ако сте донатор. Аз не съм донатор. Почти никога не донейтвам за игри. Въобще майни. Warp Shop, отиваме. Притеснявам се клипа да не стане твърде дълъг и да не мога да кача и да трябва да свалям към тази студио да го обработвам, че става лошо. Това е Warp Shop, има разни неща. Да е почти всички неща, ама не всички неща сега. Тук за Faction Team, къде значи Faction неща. Тук лава, вода, се купуват и лед, обсидиан, пайжини,
Тук не знам, що вече могат да се купуват спалнери. Вчера май. Оня ден. Забравих аз съм влизал вчера или оня ден, ама скоро можеш. Сега не знам. Отиваме на Warp SMS. И преминаваме към Warp Team, което забравих точно какво беше. Да, стафа на сървъра. И това е Warp SMS. Да, ние вече го видяхме. Warp Team. Сега гледате, всички те, които са донейтнали почти, които са някакъв ранг, стават хелпари. Това е малко тъпо. Поне аз така видях. Така, Admin the Gamer, Owner Sparko, в едната е главния owner, е най-главния на сървъра, Никил е админ, или BG е админ, и тук пишеш някъде хелпарите, ама вече май не ги пишеш, защото станаха твърде много. И да, това беше за клипа, надявам се той да ви е харесал и така. Надявам се тези, които ме гледат, да се зарадват малко на този клип, защото аз не мога да снимам. Пък когато мога ще почна, разбира се. Texture Pack е Fateful е за 1.8, затова скина ми е бълнат. И да, това беше за клипа, надявам се той да ви е харесал и чао!